Hotspot. Hotspot. Здравейте, вие сте с Hotspot по CDTV, как се казва момчета? Мохамед Салех. Иво. Добре, коя песен си избрахте? На Давид Гета, Little Bad Girl. Кога ще поздравиш ти с нея? Диди Бойчева. Коя е тя? Една от моето даско. Каже ли ти? Не, приятелка. Ще стане ли? Може. Може, добре, ти кога ще поздравиш? Искам да поздравя Василена. Приятели сме и с нея. С перспектива или само... Ще видим. Добре, някой друг момчето ще поздравим ли? Цялото семейство. Клас, НПСГ от 10-ти В клас. 10-ти В, добре ти? И аз, Джонатан Расов, 10-ти Д клас. Hotspot.